ЦСКА заигра и победи точно както трябва да се побеждава в този етап на първенството. ЦСКА Черноморе 2-0 и червените продължават в гонитбата на първото място. Изчакахме малко, забавихме малко този епизод на бутонките, тъй като исках да видя и как върви матча на Лудогорец. В интерес на истината, в момента в който започвам да записвам това видео, има още 10 минути. 1-0 беше резултата. Мога само да гадая, веднага като закрия и погледна колко е резултата, но искрено ще се очуда, ако Лудогорец е завършил по някакъв друг начин, освен на победа, в интерес на истината, доста категорично надмощие на терена на тима от Разград. Преди малко дадоха една дуспа, после пък и отмениха. Не можах много да разбера, тъй като се подготвях за този епизод. Но идеята беше да изчакаме, ако случайно нещо по-различно се случи, защото то минава през контекста на ЦСКА и битката за титлата като цяло. Но приемаме, че Лудогорец взима своето и статуквото се запазва след първият плейофен кръг. ЦСКА обаче изиграва в Пазарджик пред пълни червени трибуни. Може би един от най-добрите си матчове до този момент в първенството. Като игра, като надмощие, като агресия, креативност, положение и така нататък, срещу един от може би най-трудните за побеждаване отбори, какъвто безспорно е Черноморе. Черноморе, който отпадна трудно от полуфинал за купата, преди това би точно ЦСКА насред армията и упорито продължава да гони четвърто място, евентуален бараж за Европа. Много отбори ще си изпатят до края, сигурен съм, от Черноморе. Днес обаче от самото начало ЦСКА подходи изключително отговорно към задачата си да спечели този матч. Ето такъв ЦСКА искам да виждам. Ето такъв ЦСКА от много кръгове насам мечтая и апелирам да виждам. Наистина ЦСКА заигра, направи го в изключително важен момент на старта на плейофите и в навечерието на битката с Лудогорец. Така че този матч днес в Пазарджик дава основания за доста повече надежди към червените фенове в навечерието на сблъсъка в събота в Разград. Този матч бе нужен, за да се види, че ЦСКА може и има потенциала да направи нещо повече от това, което показваше като игра в голяма част от матчовете си, макар и победни през този сезон. От самото начало агресия, желание, атаки, разнообразни положения. Да, беше дошъл един момент в средата на второто полувреме, когато малко като че ли за 10 минути отчаянието те завладява, почваш да си мислиш, явно няма да стане, въпреки многото пропуснати възможности, но упоритостта в крайна сметка бе възнаградена с гола, който се получи 11-12 минути преди края. Втория гол в допълнителното време само потвърди и утвърди победата на ЦСКА. ЦСКА категоричен победител и в статистиката. Някъде 10 корнера срещу не повече от един я изпълниха варненци, я не. 6 точни удара срещу, мисля, че пак един за тима на Черноморе. Изобщо по всички показатели ЦСКА днес е категорично надви своя противник. Дали факта, че Черноморе изигра едни 120 минути преди 4 дни е повлиял или не, това няма значение. Това е част от битката, част от играта. Така че ЦСКА просто се възползва, ако този фактор е наделял от всичко това. Хареса ми атмосферата на стадиона с пълните трибуни, въпреки че се опасявах от две неща. Насрочването на матча в Пазарджик буквално преди дни. Как тези хора са успели да си планират в денечен ден времето, явно любовта към ЦСКА, към любимия отбор, е направила така да преодолеят всички битови служебни неуредици, за да могат да са на стадиона в 6 часа. Пълни трибуни, подкрепа от самото начало, на моменти не че го
казвам, дано не бъде разбран криво, но като гледах матча още в началото и си казвах, ей, то супер такава, виж, наказвате, играеш си пред трибуни, пълни трибуни на друг стадион и някакси атмосферата е супер яка. Явно това е публика, която голяма част от нея е от региона, която няма възможност да идва на мачовете в София. И макар ЦСКА съвсем скоро пак да гостува в Пазарджик, тогава победи местния Хебър категорично, сега наистина атмосферата беше доста впечатляваща, подкрепата си струваше от самото начало. И този път ЦСКА отвърна подобаващо като реакция на тази публика. Казвам го този път, защото наскоро след матча с Лудогорец на Българска армия бяхме наименували епизод от Бутонките Язък за публиката, защото тогава атмосферата на армията не съответстваше на желанието за игра и агресията на червените, която проложиха в двобоя срещу Лудогорец. Към матча с Лудогорец в събота, често в последните сезони ЦСКА прави добри като игра матчове, често и като резултат в Разград. Именно в Разград някак си оттам тръгна преди години, след като дълги години ЦСКА нямаше успех срещу този тим. Там за пръв път се пропукаха нещата, там се повториха, потретиха, вярно в много повечето от случаите в двубоите за купата ЦСКА много често излизаше победител именно в Разград, преодоляваше своя противник. Сега матч, който вече окончателно може да броим за финал преди финалния спринт на първенството. Много повече, отколкото този двубой, за който споменах, на Българска армия преди няколко седмици, защото след него остават само три кръга. Три кръга, където може да приеме, че особено тима на Лудогорец едва ли ще направи много грешни стъпки, така че ако ще я прави, тя трябва да е в събота, ако ще я прави, зависи от ЦСКА дали ще я направи. Аз искам подхода да бъде такъв, какъвто бе днес срещу моряците. А именно желание, агресия от самото начало и тук виж се е получило. ЦСКА сдаде върха преди няколко седмици. Сега от една по-различна категорично позиция, каквато е второто място, по-различна е настройката, по-различна е мотивацията като цяло от това да си лидер и да браниш първата позиция, която някакси психологически доста натъжава. Сега Лудогорец е в тази ситуация и пък ЦСКА може да се възползва от този компонент на догонващия тим, който ако ще те притисна до стената, прави всичко възможно, за да опита, да стори това, което може. Не казвам, че ще стане на всяка цена, аз искам в събота вечер ЦСКА да опита. Да знаем, че след този матч, ако той не завърши в полза на червените, но поне тима на Саша Илич е направил всичко възможно, опитал е и не е успял. Защото говорихме след предишната битка на Българска армия, че и за самия треньор, и за самия отбор е време да покажат в тази плейофна фаза за последно нещо като поправителен тест в мачовете срещу Лудогорец и срещу Левски последния кръг, че трябва да направят победи срещу тези тимове. ЦСКА трябва да победи Лудогорец и Левски, ако иска да стане шампион. И ако иска да има лицето, с което да заяви, ние имаме право да станем шампиони тази година. Ето в решаващия етап победихме нашите основни съперници Лудогорец. Левски го славим като един вечен опонент, който задължително трябва всеки матч да се излия за победа и тя да се взима. Така че от тази гледна точка момента дойде. Матчът на истината, тук може да използвам едно кило клишета. Притисти от стената, матча на истината, матчът Хикс, сега или никога. Армейци, умрете, но Лудогорец победете, перафразирам една от популярните песни на Гитката, така че няма място за отстъпване. Няма място за отстъпване. ЦСКА трябва да играе играта си,
каквато в голяма степен показаха днес, че могат да играят срещу Черно море, и да направят така някакси, че по-притесненият тим да е този на Лудогорец, по-обремененият тим, който има какво да губи. Някакси това по такъв начин трябва да се модулира в играта на ЦСКА, че да се прехвърли като поведение в тима на Лудогорец. Лудогорец трябва да е притесненият тим, че има какво да загуби, в случая първото място. Оттам насетне нещата ще се наредат. Разбира се, всичко това от самото начало са в голяма степен пожелателни неща, но днес съм обнадежден от играта на ЦСКА, че те могат да се случат, и ще ме яд, ако не се положи, ще ме яд, ако в събота вечер в Разград ЦСКА направи крачка назад в игрово отношение. Не е сега момента за крачка назад. Предишните два кръга ЦСКА игра с по-слаби противници, с Ботев Раца и Хевър, позабавлява се, победи ги с доста голове, повдигна настроението, днес вече направи добра игра и добър резултат срещу силен съперник, започнаха двобоите от плейофите и тази тенденция не трябва да спира, не трябва да има крачка назад. Така че искрено се надявам това да се случи, живот и здраве. След двобоя в събота ще коментираме и анализираме случилото се на Лудогорец Арена, където съм абсолютно убеден, че ЦСКА отново ще бъде в свои води, ще се чувства ще усеща сериозната червена подкрепа от трибуните. Абсолютно съм убеден, че сектора за гости ще бъде пълен до крайен предел и ще се усеща тази червена огнева мощ, която идва от червената агитка, защото в подобни матчове и този детайл, и този компонент не е за подценяване и е важен. В края отново моите две предложения, които ще направя благодарение на партньорите ни от Winbet. В навечерято сме на реваншите полуфинали от Шампионска лига, така че няма как да не стане дума за тези матчове. Утре първо е миланското дерби, след 0-2 какво може да се случи. Разбира се, символично, макар и не толкова, тъй като голям процент от публиката ще бъде на страната на Интер. Какво може да се случи? Може ли Интер да изпусне напитомното, което сам си постигна след 2-0 като гост преди седмица? Проверете какви неща прави Уинбет за тези полуфинали от Шампионската лига. Страшно разнообразни предложения. Аз ще взема едно именно за дербито на Милано утре вечер от 22. А именно, то е в секцията завишени супер коефициенти. Съдята лично по време на матча поне веднъж да разгледа дадена ситуация чрез ВАР. Още веднъж залог за това, съдята поне веднъж да разгледа лично, сиръч да отиде край тъч линията на монитора и да разгледа ситуация, която колегите от ВАРа са му подсказали. Коефициентът е завишен от 3 на 3,50. 3,50 за това съдята лично да прегледа дадена ВАР ситуация утре по време на целия матч. Поне веднъж. Аз мисля, че поне веднъж това ще се случи, а коефициент си от 3,50 си заслужава. Има още много други интересни неща от тези по-нестандартни предложения, които все повече се увеличават напоследък в тиражите на Уинбет за тези по-интересни матчове. В сряда пък е чаканият сблъсък между Ман Сити и Реал Мадрид след един на един в първия матч. Тук също се изкушавах от някои от специалните предложения, които са най-разнообразни. Ще има ли спасявания на вратарите във всяко едно от полувремената? Ще има ли нарушения до 10-та минута? Отново за съдийски решения, но тук ще заложа на най-простичкото. Единицата. Извинявам се, но малко е така до тук ми дойде. На мен лично, не ангажирам никой с това, постоянното промъкване на Реал Мадрид до последния матч, до титлата и така нататък.
Не, че тая някакви лоши чувства към белия балет, но мисля, че Ман Сити ще вземе своето и единицата за 1.66 си струва. Вижте и всичко останало от предстоящите тиражи за евротурнирите в Уинбет от мен. Лека и спокойна вечер и наистина с съзнанието за това, че феновете на ЦСКА би трябвало да са доволни от играта. ЦСКА за игра и взе своето днес срещу Черно море. Идва ред на Лудогорец.